Най-добрата комбинация. Крипъри и зомбита на едно място. Как цели, бе, брат? Сега това ще гръмне. Здравейте, хора! Аз съм Борислав Николов. И добре дошли на ново видео на Майнкрафт, където ще оцеляваме на хардкора. Това мисля, че е трудно или нещо подобно екстремно. Никога не съм го играл, надявам се да оцелея, но знам, че ще е трудно. Не мога да ми... О боже, безбол с чест умирам. И защото сме гадни, искаме да умрем, ще натисна това. И сега гледате за 5 минути, че съм умрял 2 пъти. 100%. Докато ми се зареди, То стана утре. Просто искам да се пробвам на хардкор, да видя какво е. Колко е трудно. За да си правя челенджи и да видя дали мога да ги минавам. Омага. Не съм свикнал без помощ, често. Сега бързо си взимам дървото, не ми пука. И чао. Бързо. Аз, разбира се, няма си правя къща, защото не съм от страхливците. Сабия. Как мъж. Кат. Бързо. Бързата процедура. Така. Окей, всичко си у мене. Сега бързо си взимаме това. Тръгваме нагоре да си намерим храна. Краб. Еза е. Това беше най-трудният скок в Майнкрафт. Умък не мога да скачам. Окей, храна. Chicken little. Amino. Окей. Трябва да се направя брат в байда ми. Къде без брат? Малко по-бързо да си взимам дърво. Окей, да убият чикън. Литъл. Още чикън. Браво. Убива го. Умри. Браво. Чикън литъл. Стон. Не намирам стон.
намирам стол. Ами, окей, ще направим форма. Там има кола. Ще обмръсне малко. Между другото, харесва ли ви интрото ми? Направих си го сам. И му трябва на... Тъй като нямаха да повече време, трябва ми кол, там има крипър, който ще ма пука. Тук трябва да си направя нещо като мост. Хайде! Ами ми дадат това. Даде ми. О, тук има. Още. Така. Така. Оп, звънят ми. Ей, тук съм. Технически затруднения имаше. Холи моли. Как ще се помогна некъде. Скелет. Чао. Не обичам скелети. Кой ги обичам? Скоро не знам дали ще става нощ. Ма искам да става нощ. Да му събия. Си направя пурна. Чекенето. Граната. Окей, ще се видим, когато стане нощ. Става нощ. Аз си правя най-тъпата къща ever. Не знам дори нещо да правя. Но ще го направя. Хоп, тук ще мога да се изкачвам. И тук ще си сложа един знак, че това ми е къщата. Готово. Сега ще умра. Некъде. Ще ми слезат 20 чудовища. Дай да ви видя. Ара. Едно в едно. Едно в едно. Едно в едно. Спомняте ли си го от миналия епизод? Защото аз да. Още ме плаши.
Май сега да ми идват скелетите и крипарите и зомбитата и всичко. Не мога да убия една кошка, май. Къде са чудовището, бе? Тъфу. Аз очаквах тук да е пълно с чудовището. Това. Чудовища. Не виждам никакви чудовища. Скелет. И то с броня. О! Една. Я се убих. Окей, но умрех. Скелети. Опа! Са скелети. Аз само ще скачам да му оцелят. Играта ми е крашна. Аз когато играта ми крашва, ще умра. Ами още скелети. То само скелети има, брат. Най-накрая имам и лък. Окей, не умирам. Yes. Готино. Супер. Най-добрата комбинация. Крипари и зомбита на едно място. Как цели, бе, брат? Сега това ще гръмне. Както ви казах, ще гръмне, той е чакал. Тук. Малека си помислих, че има спаунър. Това е лава. Браво. Не умирам. 6 левел съм. Искам още битки. Да ми дойдат. Паяче малко ще те убия сега. Ще те убия, но има и скелет там. Бътъла. What the fuck? Защо? Има ми краш. Да, то ма стреля се ветра. От колко ма стреля, е? Читър. И вили ги вижда. Брат, умри, брат. Голден армурка. Колко скелети има, бе, брат? На 5000 скелета, фак! Пандай. Пауза. Да, те ще ме убият след малко. Колко тебе? Тук да няма спаунъри. Не умирам. Как ама целиш, бе? Умри пълът. Тук има 5 скелета. Аз не мога да се защитавам.
този скелет ме преследва, ще ми се щупи мишката след малко. То няма сладка е. Искам да ми се презаредят сърцата. Гати хората. Имам голден чест преги, между другото. Трябват ми още сърца, защото там има 4 скелета, или 3, или 5, няколко. Царството на скелетите, там има спаунър май. Не мога да ги спра. Мога и аз да изстрелям, между другото. Не. Окей, още едно-две сърца. 5, 4, 3, 2, 1. Чао. Мале, фак. Fuck you, gun. Fuck you, gun. Няма такива работи. Къде ви е спаунър? Къде е спаунър? Изправихме се. Мисля, че вече става ден. Скелет. Оцеляхме. Надявам се клипчето да ви е харесало. Ще има и втора част. Така че да. Ще се видим в следващото видео.